Черно море ще стартира срещу ЦСКА София битката в първата шестица на шампионата. Плейофите в първенството ще започнат след паузата заради евроквалификациите на националния отбор. Моряците ще гостуват в София в края на март. Отборът, воден от Илиян Илиев, приключи редовната фаза на шампионата на петото място. След равенството срещу Дунав в Русе, Черно море измести Берое, който загуби от ЦСКА в София. Ден почивка получиха играчите на Илиян Илиев след визитата на драконите в града край Дунав, приключила при резултат 1-1. В сряда моряците планират контрола срещу втородивизионния черноморец Балчик. В спаринга няма да вземат участие националите от Черно море Радослав Василев, Мартин Минчев и Иван Дилгеров, както и контузените Аристот Нунгала и Георги Божилов. Очаква се в игра да влезе новото попълнение Жоаким Балми. Французинът все още не е направил официален дебют с зелено-бялата фланелка. Клубът по плувни спортове Варна спечели Купата на България по водна топка за мъже, като разгроми на финала Черноморец Бургас с 7-1. Младият варненски тим стигна до сблъсъка за титлата след победи над Локомотив Никола Нанев с 8-5, натаква Спорт с 5-4 и над Тича с 13-5, като допусна загуба само от Славия на старта. От друга страна Черноморецът не допусна грешна стъпка до финала, но бургазлии не бяха достатъчно концентрирани в битката за титлата. Мачът беше и първо участие на КПС Варна в финал за националната купа. Има достатъчно вече натрупани мачове, нали, за да влязат и с някакво самочувствие. Да, за първи път излизат на такъв финал, но това не пречи да го вземат. След като са достатъчно тренирани, достатъчно вече опитни, имат обема на подготовка, има голям, нещата се случиха. Бяха освободени в мача със самочувствие, играха тактически, смятам, че успяхме да ги надиграем също, което беше много важно. И вратара, нашия Станислав Райков, смятам, че просто ги отказа да шутират. Треньорът Найден Найденов не скри, че е горд и развълнуван от спечелената от момчетата на КПС купа, а следващата цел, която си постави, е поне медал от държавното първенство при мъжете и титли във всички възрастови групи при подрастващите. Третото място в турнира за Купата на България заслужи друг варненски отбор Черно море, който в малкия финал се наложи над столичния Локомотив Никола Нанев с 7-6. Thank you.